И здравейте хора, аз съм XRayBG и днес играем Майнкрафт. И така да започваме, ще гласуваме за ОП честовете. Надявам се тази поредица да ви харесва. Бързо ще слезем. Бързо да взема тук. Аре, по-бързичко, аре, моето момче, паре по-бързичко, аре. Бързо. Да си взема хубавите неща. И ти ли бе, защо сте ги сложили така глупаво бе? Добре, имам ендер перли. Що? Да, що? Така. И някои обувки няма ли? Добре. Значи ендерперлите тук. Ябълките тук. Оп. И сега ще... Охо, тук има още един, който е зарован. Така да не се вижда. Опа. Аз май съм готов. Ей, те са... Охо. То го ядеме. Дай ми поне нещата си. Точно така, моето момче. Ако не е нещо друго, поне си дай нещата. Не бе, от 10 макса. Yes. Само става много малко. Ти не ми трябваш. Мале, хубаво, че го щупих. Това стълба. Значи, само това ми трябваше. Добре, аз съм готов. Още най-бока да ми се възвърне целият живот. Охо, добре. Ония нещастники обава хубаво честовете. Ела бе. Охо, там има още един. Не те ли оцели, бе. Ония да ми дойде, аз ще го направя на две поставя на стома. Или, не, и двамата сме с дайманки. Не ме бути. Добре. Изи пизи. И аз имам 9 топки. Нещастника. Той е по-слаб от мен във всякакъв случай. И мисля да го набия. Айде, рип, победа. Умира. Умря ли? Къде е той, бе? Къде е той, бе? Къде отиде той, бе? Баси късметлията. Да го видим откъде ще излезне. Кажи се, отде ще излезнеш. Кажи се. Той строи някъде. Тук долу ли е?
Ела, бе. Къде е той, бе? Слез надолу да не ме пребие той. Ти, бе. Аха, видяхме от него. Айде. Айде, умираш, моето момче. Съжалявам, ма такъв е живота. Айде. Още един път победихме. Добре, тази игра беше хубава. Спечелихме. Така... Кое има сега? Добре, тук ще влезем да играем. 4 човека. И така ще се видим, когато играта... Не, когато играта започне. И ето, хора, играта е на път да започне. Гласуваме отново за ОП честове. И така. 3, 2, 1, пускаме. Добре. Първо често отгоре ще го вземем. Да го изядем набързо него. Така. Опа, бързо. Така. И надолу да се вземе. И надолу да ни се паднат хубави неща. Добре, добре, добре. Даймат неща. И Ендер Перла, супер. Аз май целия съм Даймонд. Не съм. А не, целия съм Даймонд. Сега слагаме тази брадва. Не, обратното е например. Така. Не, това бе служи тук. Така. И снежни топки тук. Чакай. И яйцата ето тук. Ще го гърбя, може би, съседа ми. Иска ли бой? Иска от всякъде иска бой това. Но пък има хубав меч. Къде бе? Откъде бе? Ох. Ще изиграем още една, понеже тази беше кратка и ще се видим, когато следващата игра започне. И ето ни и в третата и последна игра, хора, която тъкмо ще да започне и някой влезна, но какво да го правим? Аз ще гласувам за ОП честове. И така. Надявам се наистина тази поредица да ви харесва. И така. Бързо. Добре, бързо. Така отдолу имаш ли чест или нямаш? Има. Максе! Абе, искам си взема честа, Максе! Остана са. Еми, добре, хора, ще се видиме, когато отново влезна в сървъра. И така, хора, ето ни с четвъртата игра, понеже сървърът нещо крашна. И така. Какво да се правим? Рядко се случва този сървър да крашне. Много е хубав сървъра, наистина. Заслужава си да се играе в него. Има и USC, което скоро мисля да направя и клип на него. Той е малко по-различно от обикновените USC-та, но пак е нещо. Забравих да гласувам. Значи аз искам ОП честове. И така. 4, 3, 2, ара. Бързо на дървото, ако успеем скачим, супер ще е. Добре. Охо, Вендер Перли. Не, 3 даже 3 са. Супер. Има някои хора, които взимат първия чест и директно отиват на мидъла, което за да могат да вземат максимално много неща, но някой път може да се прецакат. Яйца, тук да си ги взема, но сега